Добро утро! Добро утро! Днес е 25 май или днес? 24 се качихме 25 май. Пристигаме на първо пристанище. Зад нас виждате Котор. Много приятно, много спокойно пътуване. Вчера бяхме малко изморени и повече спахме, отколкото да танцуваме, така че от днес до вечера се включим във всички активности. Казваме добре дошъл Котор. Добре заварил. Котор е разположен в най-южния фьорд в Европа – Которския залив или Боока Которска. Старият град се е сгушил в подножието на хълма Свети Иван. Ето го в дъното нашия кораб. Ние вече сме с лодката тук в 3 часа, след като 12:30 започнаха да ни изкарват. Ето с тази жълта лодка пристигнахме. Добре дошли в Котор. Това е MSC, друга компания, Royal Caribbean, нас ни чака, така че сега тръгваме на самостоятелна разходка от морската врата през всички най-важни обекти и най-вече Game of Thrones, да видим какво е снимано тук. Преди старта на самите видеа от Котор искам да ви покажа ето тази карта, която си взехме на входа на старинния град, на стария град Котор. Входът, който се намира ето тук, това е морската врата и ето го туристическия център. В този туристически център, дружина, тази карта е на чист български език. Ето ви го българското знаме. Ако навсякъде си взимаме карти на английски, по-рядко на френски заради любимия, ето и в Котор карта на български език, което много силно ни впечатли. Така че от тук нататък видеята, които следват, са в ето тази част на стария Котор. Тези от вас, които успяха наживо да гледат видеото, което направих от Котор, тъй като имах добър интернет, който използвах от момичетата в джелатерията, се намира ето тук. Тук точно снимах, тук е джелатерията Сент Мориц, а това е площада на марулята или както виждате тук пише на салатата. Много са интересни имената на площадите в стария Котор. Площад на брашното, площад на млякото, площад на салатата. Но нека сега ви вкарам в това прелесно старинно градче, наречено Котор. Преминавайки през морската врата, попадате на най-големия площад, наречен на оръжията, от венецианско време, когато тук са се съхранявали оръжия. Много магазини, сладкарнички, банки и часовниковата кула. Намираме се на площад Свети Лука и това е църквата Свети Никола. Единствената църква, която и до ден днешен има богослужения всеки ден и е построена през 1909 година. А сега пред вас се отваря гледка към много старата от 12 век църква Свети Лука, която се отличава с типичния си византийски стил купол над кораба. За нея се говори, че е чудодейна, защото оцелява след всички видове земетресения, войни и се използва и до днес. Морският музей се намира в двореца на фамилията Горгорина и е построен през 18 век. Самата сграда е сама по себе си чудо и ако обичате музеи, те не са много в Котор, но посетете го на всяка цена. Ще се потопите и ще разгледате, освен стари оръжия, карти, древни ръкописи и модели на средновековни кораби. А виждате ли котката ето там горе, къде е кацнала? Сигурно сте чували, че котката е неофициалният символ на Котор. И където и да обикаляте, ще видите котета. И ето ни на площада на марулята или на салатите. На този площад срещу вас сега видяхте Сент Мориц, джелатерията, в която аз капнах божествен сладолед, 3 огромни топки, само за 6,90 €. И като всички останали площадчета, има много кафенета. Стигнахме до южната порта, която се състои от сложен механизъм от 3 реда врати, построени в различни времена. Ето виждате в момента част от сложния метален механизъм на южната порта. Като информацията, която бих искала да ви споделя за Которската крепост, за цялото това обширно крепостно съоръжение, стените са широки до 15 метра и високи до 20 метра, като общо около 5 км заемат като площ. Цялата отбранителна система включва крепостни стени, кули, бойници, порти, цитадели, замък. И след много кратката 3-часова разходка, време да се върна на кораба, където моят любим ме чака. И ето на тази опашка ще си изчакам реда за корабче към кораба.